Снощи евродепутатите от външната комисия обсъдиха доклада за България в Страсбург. Очаквахме дебати и предложения за поправки в документа в областта на така наречените червени зони, но изненадите дойдоха от съвсем различно предложение. Трима представители на зелените поискаха у нас да се позволи регистрация на партия на етнически македонци. Свързахме се с един от тези депутати, Елс де Грюн, за да разберем откъде идва тази идея. Ето какво каза тя в телефонно интервю за Българската национална телевизия. С госпожа де Грюн разговаря Йорданка Костова. Смятате ли, че в България съществува македонско малцинство? Да, то е малко, но не смятам, че въпросът за числеността му е толкова важен. Мисля, че има около 3000 македонци в България. Смятам, че едно свободно малцинство трябва да има права, съобразени с вашите закони, разбирате, за да създаде своя политическа партия. Идеята за тази поправка всъщност не е моя. Няколко колеги се обърнаха към мен и след като се информирах добре, се съгласих да сложа подписът си под поправката. Те знаят, че съм дълбоко ангажирана с България, но лично за мен тази поправка не беше толкова сериозен казус. За мен поправката представлява проблем от сферата на човешките права. Затова я подкрепих, без да имам представа, че това ще доведе до такова вълнение. Цялото интервю с Елс де Грюн ще видите утре в сутрешния блок, където темата ще бъде продължена с Красимир Каракачанов от ВМРО и Красимир Кънев от Българския Хелзински комитет. Оставам обаче на същия въпрос. В студиото вече е журналиста Коста Филипов, дългогодишен кореспондент в Македония и познавач на вечните горещи етнически теми на Балканите. Здравей и добре дошъл в студиото на новините. Защо евродепутати мислят, че у нас има македонско малцинство? Попитахме Елс де Грюн, но не стана ясно точно откъде е тази информация. Аз имам две версии. Едната е неформална, в която подозирам, че тя е била информирана за този проблем от своя сътрудник, който, както стане известно при предишния скандал с него, с нашия евронаблюдател Атанас Тафаризов, е македонски ром, т.е. македонски гражданин, който работи в структурите на Европейския парламент. От друга страна обаче си мисля, че проблема е по-сериозен и че той идва от една последователно следвана линия на поведение на македонските власти, независимо дали управляват в Скопие социал-демократи, както беше до преди 3 месеца, или ВМРО ДПМНЕ, както е сега, на изнасяне на спора за македонското малцинство в България на интернационална почва, т.е. неговото интернационализиране. Това, което казваш, означава ли, че ако приемам, че тази поправка не мине в Европейския парламент, което най-вероятно ще стане, така че няма да мине. Това обаче ще се обтегнат отношенията между България и Македония. Има ли такава опасност? Не допускам, че има такава опасност. Още повече за всички в Скопие, които предвиждат този въпрос на интернационална почва, е ясно, че това е само началото на една процедура, която е много сложна в Европейския парламент и която няма толкова сериозно лоби, както разбрахме от самите изказвания на тези носители, и това ще бъде госпожа Грун. Нека преди да продължим този разговор, Коста, да чуем още едно мнение на друг евродепутат, Анени Нейц, която е евродепутат от групата на либералите, също член на външната комисия и също силно изненадан от предложението, което се чу снощи в Европарламента, и продължаваме коментар. Да го чуем. Отначало бях доста изненадана, защото доколкото знам, въпросът никога не е бил повдиган в предишни дискусии по напредъка към разширяването. Затова за мен е съвсем нов. Междувременно се опитах да се информирам. Доколкото ми е известно, такава партия би била в противоречие с българската конституция. Ако това е вярно, ние естествено трябва да го приемем, защото един от фундаменталните принципи на Европейския съюз е именно да се зачитат конституциите на всички страни членки. Очаквам поправката да бъде отхвърлена. Естествено, винаги може да се случи грешка, но не, ще бъде отхвърлена. Очевидно става ясно, че такава поправка няма да бъде приета и не се гледа сериозно в Европарламента, но въпреки това тя е един сигнал, който, да кажа, хвърля някаква сянка върху страната ни в период, в който ние не се нуждаем от повече. Точно така, и аз мисля, че периодът не е избран случайно. Поправката е внесена в структурите на Европейския парламент, който е парламента на